Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Да удовлетворяваме потребностите си без счетоводство. Капитализмът е създал някои удивителни приспособления, но военните и полицията почти винаги са първите, които получават достъп до новите технологии, а богаташите обикновено са единствените, които печелят от тях. Капитализмът е създал огромно богатство, но то е натрупано от паразити, които не са го създали и които властват над робите и работниците, които го генерират. Конкуренцията може и наистина да е принцип, който е полезен за насърчаване на ефективността, но за какво ни е тази ефективност? Ако игнорираме за момент митологията, която капитализма създава около себе си, ще видим, че всъщност това не е система базирана на конкуренцията. Работниците биват разделени и настройвани едни срещу други, докато елитите си сътрудничат в опитите си да подчинят работническата класа. Богаташите може и да се конкурират, за да се здобият с още по-големи парчета от тортата, но често се и съюзяват, за да са сигурни, че тортата ще бъде опечена и поднесена на масите им. Когато капитализмът все още е бил нов феномен, е било по-лесно да бъде описан честно, без объркването причинено от десетилетията на пропаганда, които възхваляват предполагаемите му достоинства. Ейбрахам Линкълн, който едва ли може да се нарече анархист, е видял достатъчно ясно, че капиталистите действат съгласувано с цел да ограбват народа. Капитализмът е ужасяващ провал, що се отнася до посрещане нуждите на хората и организацията на справедлив достъп до блага. По света милиони хора умират от лечими болести, защото не могат да си позволят лекарствата, които биха ги спасили. И милиони умират от глад, докато правителствата им изнасят огромни количества селскостопанска продукция. При капитализма всичко е запродано. Културата е стока, която може да бъде манипулирана, за да се осигурят продажбите на дамско бельо и кожени кремове. Природата е ресурс, който трябва да се измуче до край в името на печалбата. Хората са принудени да продават времето и енергията си на експлоататорската класа, за да могат по този начин да си закупят незначителна част от продукцията, която сами са произвели. Тази система е дълбоко вкоренена и оформя нашите ценности и отношения, опитвайки се да устои на всички опити да бъде променена. Социалистическите революции в Съветския съюз и Китай не предлагат достатъчно дълбоки промени. Те така и не успяват да премахнат капитализма и той се възражда по тези места по-силен от преди. Много анархистски опити за промяна също не отиват достатъчно дълбоко и е много възможно капитализма да се бе възродил и при тези експерименти, ако враждебните правителства не ги бяха смазали още преди това. Властта и отчуждението трябва да бъдат проследени до самите им корени. Не е достатъчно работниците да са колективни собственици на фабриките, в които работят, ако са контролирани от мениджъри и ако спецификите на трудовите им дейности ги превръщат в човешки машини. Отчуждението не се дължи просто на липсата на контрол върху средствата за производство и техните продукти. Отчуждението идва от усещането за липса на контрол върху връзката на човека със света. Собствеността на работниците върху фабриките е безсмислена, ако фабриката продължава да бъде управлявана от други хора, пък било то и от името на работниците. Работниците трябва да се самоорганизират и сами да управляват фабриките директно. Но дори и да има такова директно управление, отчуждението ще продължи да съществува, ако по-широките икономически отношения, т.е. самите фабрики определят формата, която труда трябва да приеме. Нима може един човек да бъде истински свободен, докато работи на поточна линия, при което е лишен от възможността да проявява творчество и е просто допълнение към останалите машини във фабриката? Самата форма на труд трябва да се промени, за да са свободни хората да развиват умения и да упражняват дейности, които им доставят наслада. Разделянето на работата от другите човешки дейности е един от корените на отчуждението. Самото производство се превръща в един вид обсесия, която оправдава експлоатирането на човешки същества и унищожаването на природата в името на ефективността. Ако разглеждаме щастието като базова човешка потребност, която стои наравно с потребностите от храна и дрехи, то разделянето на производствените от непроизводствените дейности, разделянето на труд и игра започва да изчезва. Склотерите в Барселона и множеството племена, организирани на принципите на икономиката на даровете, ни дават работещи примери за това как трудът и играта могат да се смесят. В едно свободно общество размяната е просто символично уверение, че всички допринасят за общите ресурси.
Хората не трупат ресурси за себе си и не се възползват от други хора, защото в такова общество хората трябва да дават, ако искат да получават блага. Но размяната може и да предизвика проблеми, ако се припише количествена стойност на всеки обект и преживяване, като по този начин същите се лишават от тяхната субективна ценност. Някога ценността на една фуника сладолет се е равнявала на вкусни десетина минути под горещото слънце и ценността на една книга се е изразявала в няколко следобеда, прекарани в приятни разсъждения или дори в променящи живота на читателя прозрения. След като сладоледът и книгата обаче се оценели, в съответствие с съществувалата някога система на размяна, се оказало, че сладоледът струва колкото една четвърт книга. След това този тип остойностяване се задълбочава още повече с цел размяната да става още по-ефективно, при което количествената стойност се фиксира като нещо вътрешно присъщо на самия обект, вместо като начин за сравнение между различни обекти и в крайна сметка се оказало, че един сладолет струва една монетарна единица, а една книга струва 4 такива единици. Така монетарната стойност заменя субективната. Т.е. парите заменят удоволствието, което човек изпитва, използвайки даден предмет. От една страна хората и техните желания са отстранени от уравнението, а от друга всички субективни ценности – удоволствие, полезност, вдъхновение – са абсорбирани в една единствена количествена мярка, при което парите сами по себе си се превръщат в символ на всички останали човешки ценности. Крайният ефект на този процес се състои в това, че притежанието на пари започва да символизира достъпа до удоволствия и възможността за удовлетворяване на желания, но придаването на количествена стойност отнема от предметите чувството на задоволство, което биха могли да донесат, защото хората не могат да вложат субективните си преживявания в абстрактни количествени стойности. Когато човек яде фунийка сладолет, удоволствието е в самия акт, но при закупуването на стока удоволствието е в покупката, във вълшебния момент, при който абстрактната количествена стойност се трансформира в конкретно притежание. Парите упражняват толкова силно въздействие върху концепцията за ценност, че самата консумация почти винаги се оказва неудовлетворителна. Щом веднъж стоката е закупена, тя губи стойността си. Това важи в особена степен за хората, които са свикнали да поставят приоритета върху абстрактната количествена стойност за сметка на субективната ценност. Освен това, след като човек вече е закупил дадена стока, това означава, че общото количество пари, с които разполага, е намаляло и респективно общото притежание на символ на ценност също е намаляло, откъдето идва и дразнещото чувство на вина, съпътстващо всяка покупка. Освен отчуждението, капиталистическата форма на размяна създава властови взаимоотношения. Ако даден индивид натрупа повече пари, повече количествена стойност, то той по този начин си е осигурил правото на по-голям дял от ресурсите на общността. Алтернативни системи на размяна и алтернативни валути като бартерната мрежа в Аржентина или купонната система, въведена в части от анархистка Испания, разчитат, че социалните обичаи и конвенции ще предотвратят възраждането на капитализма. Например, една икономика на даровете може да функционира на местно ниво, при което някаква форма на размяна се използва само при търговията между отделните региони. Хората биха могли съзнателно да създадат работни условия, които стимулират личностното развитие, креативността, забавлението и самоорганизацията. Същевременно, отделните децентрализирани федерации биха могли да си раздават една на друга купони за стоките, които произвеждат, при което всеки човек ще има достъп до цялата продукция, създавана от всички отделни кооперативи. Заслужава си обаче да помислим как бихме могли да се отървем от монетарната система и размяната като цяло. Както видяхме по-горе, в свободните магазини и в Recycle, символното уверение, което съпътства валутната размяна и бартера, не е необходимо. Уверението, че всеки ще допринесе по някакъв начин към общото богатство, идва от самата култура, която е създадена на тези места. Като участник в тази среда, всеки заявява желанието си да даде и да получи, и степента на приемане на даден индивид в общото социално пространство зависи от степента, в която той участва и в двете дейности. В подобен социален контекст, даването се оказва толкова удовлетворяващо, колкото и получаването. Светът е достатъчно изобилен, за да задоволи нуждите на всички.
Недостигът е опасна иллюзия, която се е превърнала в самоизпълняващо се пророчество. След като веднъж хората престанат да раздават притежанията си и започнат да ги трупат, общото богатство намалява. Ако преодолеем страха си от въображаемия недостиг, и самия недостиг ще изчезне. Общите ресурси ще бъдат в изобилие, ако всеки е склонен да споделя или дори ако повечето хора го направят. Хората обичат да са активни, да създават нови неща и да подобряват вече съществуващите. Ако хората са сигурни в достъпа си до общите ресурси и им е спестена бедността на робството на заплатата, те ще създават много неща, които са им нужни или които им доставят радост, и освен това ще създават инфраструктурата, необходима за създаването и разпространението на тези неща.